Когато ви казах да не се молите такива болни мозъци да идват на власт, като Доналд Тръмп, Си Цзинпин, че чака Путин и още един-двама човека в света, ви казах, хора, не се молете такива хора да дойдат на власт, защото те мислят само за своето собствено его. Доналд Тръмп е тръгнал сега да подкопава ООН, като иска да си направи собствена организация като ООН и кани всички президенти и премиери от всички държави да се присъединят към неговото ООН. Дори е поканил и президента Радев. Човека иска нов световен ред и този световен ред той да коли и той да беси, той да е начело на всичко. Разбира се, никой един президент, който има поне малко синьо вещество в главата, няма да се присъедини към безумния план на Доналд Тръмп. Понеже ООН не иска да му даде Гренландия, човека тръгва да си прави собствено ООН, да си превзема които държави той реши. В които държави има петрол и полезни и изкопаеми, лити, от които се правят батериите на коли и още куп други неща и много чипове за всичката техника, която ползваме, където той знае, че там има такива неща, той ще иска да превзема такива държави, за да може да храни своето его и отново да въздигне Златна Америка. Понеже ООН и Европейския съюз му казаха, че Гренландия няма да е негова по този начин, по който той иска, човек е тръгнал да си прави собствена световна организация и да подкопае ООН. Когато ви казах на хората, които симпатизирате, значи чака Путин, да не се молите да дойде той на власт, защото този човек е бил цял живот бизнесмен и той не знае как се управлява държава, защото всички богати бизнесмени, те са егоисти, те мислят само как да напълнят собствения си джоб, а един човек, който е начело на една държава, той трябва да мисли всички хора, независимо от техния статус, да имат пари, да имат какво да сложат на масата. И държавата да върви добре с нейната икономика и да върви с разрез с целия свят. А този човек е тръгнал да прави навсякъде войни и раздори и да си превзема държави без да пита никой. Така не става. И понеже ООН и най-вече Европейския съюз не са съгласни с него, човекът тръгва да си прави собствена организация. Когато ви казах, че този човек няма да помага на Путин, че вие си помислите, че той ще помага на Путин, напротив, той иска Гренландия, защото там има много руско и китайско влияние. Там има много литий. Литий, който от него се произвеждат батериите на колите и всякаква техника. Чиповете, с които си командваме, телевизор, всичко, което командваш, се прави от литий. Всякаква техника. И заради това Доналд Тръмп иска да измести руското и китайското влияние от Гренландия и така той да настани там фирми, които да са само от САЩ. Но Европейския съюз му каза, така не става. Няма да получиш Гренландия по начина, по който искаш. Това няма как да стане. И човека си реши да си направи собствена световна организация. Пак ви казвам, никой човек, който има поне малко синьо вещество в главата, няма да се присъединя към тази организация. Първо, че този човек е болен мозък и пълен егоист. И не само той. И неговото семейство е такова. Затова собствената му жена, всеки път като се покаже с него като първа дама, тя получава от него по $100,000. Това е договор между нея и него. Можете ли да си представите собствената ви жена да ви иска пари, когато се покаже с вас пред медиите? Представете си колко я е срам от Доналд Тръмп, да не ви говоря, че сигурно за да спи с него му иска по 1 милион. Кой знае тя какви млади жеребци си намира да спят с нея. Така че, приятели, така става, когато начало дойде диктатор и болен мозък.